плейлиста от MIDI клавиатура. С помощта на последната октава също така може и да работите с плейлистата. Всички клавиши над до в комбинация с до, всички бели клавиши имам предвид над до в комбинация с до, са за контрол на плейлистата. До и ми отваря плейлистата, ето. До и до DS и Re DS можете да се движите с плейлистата, като с Re DS се движите с един файл напред, с до DS се движите с един файл назад. Избрания файл може да бъде избран за следващ, т.е. след като свиращия в момента файл свърши, може тук да изберете следващия. По същия начин с плейлистата може да отворите и може директно да засвирите следващия файл. Ето, отварям, избирам си файл и директно го засвирвам. И затварям плейлистата. Особеното на Solo е, че засвирва файла и затваря плейлистата. По същия начин може да изберете и с LAV файл, който директно да засвирите без да затворите плейлистата. Ето го. Ето, много е лесно. До и Re затварят плейлистата без да променят нищо. Каквото си свири. Значи плейлистата може напълно да се ползва и по време на свирене на файл. Айде нов файл. Айде пак плейлиста. Избирам нов файл. Стартирам го директно без да затварям плейлистата. Така по този начин страшно удобно и бързо и лесно може да достигате до всякакъв файл и вие просто трябва да виждате семплера, не е нужно изобщо да го пипате.